3, 2, 1, 0. Ако си мислите, че съм в космоса, грешите. Аз просто съм на... Вече съм в Испания и открихме това. Тук планети, космоси. Ето е нашата брадовчетка и това е трета част от нашата поредица. И ето е брадовчетка ни. Здрасти! И... днеска това е трета част от нашия филм, който ще се казва Петте испански 6 мои неща. И Виктория сега се чуди как ще се казва нашия филм. 6 мои неща. 6 мои неща. Да. Имаш, например, 6 ябълки. 6 мои неща. И гадно, че това е много яко. Просто е развалено. И Виктория спри с телефона, за да снимаме. Аз го бях направила перфектно. И е най-готино, че поне имаме 2 игри, които работят. Затова ето е нашата брадовчетка. И сега ще ви кажа заглавието на нашият филм. Кажи го. 6 неща. 6 филма. И просто сега мога да ви покажа гледката, ако искате да видите. Тук сме в летището, но ще имаме четвъртата част, когато ще е в хотела. Виж? Да. Тук имаме пейки за инвалиди. Нали знаете, че те са тези, които не, може да не са стари. Тук виж, съм са стари. Сега Виктория, ела. Много се радваме, че вече може да сте видяли първа и втора част. И в Испания има някаква странна лампа. Ела да видиш как го направи перфектно. Сега сестра ми ще покаже как го е направила перфектно. Да. И вижте как. И е перфектно. Тук 67 значи е равно. Много маймуни. И ще имаме. Your attention please, this is the last call for the next flight to 575. Please proceed until gate 74. We are going to close the gate in 2 minutes. Atención, por favor, última llamada para el vuelo de Italia del destino de Eindhoven. Acudan inmediatamente a la puerta de 64. Que tenemos un 2 minutos. Е много яка тази игра. Ако искате, елате в Испания на летището да пробвате тази игра и да се срещнете с някои планети. Затова... Не, сега спри с телефонът. Сега... Кой познава Six7? Кой познава Six7?
който го познава, да пише в коментарите. Например, Брадовчетка не го познава. Затова те ще трябва да пишат в коментарите. Добре, че влезем в канала. Я се обади преди да влезе, аз съм на видео. Не ви видео сигурно. Чакай, снимам. Не ги снимай. Мулате. This is the last call for Royal Fly destination Eindhoven. President 74. Last call for Royal Fly destination Eindhoven. President 74. И който познавам времето, пак да пишете долу в коментарите. Абонирайте се за канала, кликнете на камбанката и очаквайте новите видеа и сложете лайк! Нали, Виктория? Да. Ма не снимай всичко, което видиш. Добре, няма. Сега свършвах и чакайте четвърта част. Чао, чао! До после! След 2 часа.